самото начало на тази история имах намерение да ви представя човека, който свири в момента. На пръв поглед в това няма нищо необичайно. Странното в тази история се появява след разказа на Гили. Гили е първото дете на семейството, което ще ви представя. В момента той живее във Видин и се бори с живота. Ами, ме се ма до Белградчик и Авилен Катец, ако ги вете баша, аз така ме кай клъл, но съм естъцки. Е, най-кой те поможи от хитоки? Ма не си ма семейство, обаче ми дай си една Белградчик, му правля се Богомилеса, мордат кате и си ли авер семейство, разделиме си отдавна. И ма не си ма семейство, обаче всеко ги ми и кляв кате, те шайте на кай клъл, те шайте на кав. Добра, верна, ако те поможи от хио сен кидем кода? Еми си има и пен, и си има и право, а на държава еки дине, и даже и ме ни джанавлен, ни пин джаравлен. Ако шайте стресам вален, са ме ни джанавлен, аз я не държал. А кай си го накана, ни джанес? Не нами извести закана. Ни джанес кай си? Ни джанав, не нами извести. След разказа на Гили, вниманието ми беше изместено към останалите членове на неговото семейство. Майката на Гили. Величка живее в Белоградчик, малко балканско градче, разположено на 50 км южно от град Видин. Майката на това семейство живее сама с най-малкия си син Богомил. Кана запознати тук е Ромеса. Кава Рома, да ровидин кайте си. 69, Алиола, 69. Ни са сме 14 години. На 13 години запосна и сали ми на 14... Козом чавай си тук леса, биби. Штар. Огиви са, во чон си бия до 75? На 8 октомври. А о Илиане? О Илиане такава, че не помни ви дата. Но... Ни помни с храна си бия. Да. Са во чон? Оф, ноември било сали не джена. От трито челя до... И вой майче ноември. Джули си? Джули, ва, Йорданка, пале водилпе, море майче войде водилпе прелести. Преманде. От и меката се масака на вой биангели, а вова ни казарма. Сармея канак е биангелен би. Йорданка, Величкова? Да, Горицова. Морде като нима ангел танав чавенкате, ме гелем коте и ме клънека. А те към дома и дете. Дием не направо за държавата. Кай дием коле е дом, хайде им при мисар, дай е Богомиле. Е цикне. Добре, кой си виновно те ресечи катето? Еми виновно най-буто вини в Роме. И мани си има грешки, не само ле. Осар демненка държава, джи Евгений дихлемнен гяка. Кас. Е, Илиан, чуй ме Йорданка. Добре, най-то ги пари пе тудян до челя до една държава. Цар чустисто. Еми пари пе манги, ама соте керав. Интереса ми към тази история се увеличава след разказа на Величка. И по-точно потвърждаването на версията на Гили. Факта, че тя има две деца, които са оставени в дом майка и дете. Оставаше да поговорим и с бащата на семейство Димитрови, за да получим някаква информация за съдбата на двете деца, които бяха оставени за осиновяване. Бащата, Димитър, вече си има друго семейство и 4 деца с втората си съпруга Цана. Начинът, по който той се грижи за това семейство, не е от най-добрите възможни начини. Но в крайна сметка, това, което съдбата казва, не може да бъде променено в много от случаите.
Това се случва само в добрите приказки с хепи енд. Цар, запознай си на Величка. Величка, ей, като тъкъп е диви на гост. Аз тали имаме тъпкира се налагам. Известно време, килцем. Ти взе пари. Ело хуй стане казарма. Бензинът кава гирни, само си пържи. Хуй стане казарма. Чекай на кен кава, той беше ме Това е бензе, пандатон, дивена държава. Калао, дуй пак тутарин. Пада малък. Добре, примерно, аке, и сито възможете жена, кой е на Тучаво, у Илиана и Йорданка, може ли да те дичелен? Може ли? Най-накрая си месам дата, да каме червено. Дай му възможност, сега дича, аз ти сбъди за ма поля, да трина ли вънки. Кай те жал те дълго. Най-ма ни се устреска. Ана приемила с макия, да ми мен не кай тежа. Аки, аки ли бе? Ем печерен хе, ем манзат искър. Аки се и уя мари спир. С помощта на доктор Уруков, директор на Дом майка и дете град Винин, получаваме откъсъчна информация за Илиан. За Йорданка така не можахме да получим информация. Сигурно тя е осиновена и е променено името й и егенето. Следите на Илиан ни отвеждат в град Берковица. Балканско градче, намиращо се на 100 км северно от София. Значи Стефан Стамбулов е тая улица, широката. Е Стефан Стамбулов, там дето се стори успоредната. Там търсиме 32. А по принцип тая жена ми казва, че имаха Илиан, който живее в старческия дом без родители. Така започна търсенето на Илиан в Берковица. След около 2 часа питане и поручване, разбираме, че Илиан наистина живее в този град и до сега не е бил осиновяван. Може би този факт направи възможно и неговото откриване. Питаме за Илиан Димитров Иванов. Който? Имаме информация, че е живял тук. Ами Илиан, къде е? Че без родители. Ами ще дойдете по-късно, ще дойде социалния работник и ще... Абе гробаро, бе, гробаро. Ема аз не го познавам, аз откакам тук. Социалната е това. Няма и знак. И да знака с Мишо. Де е това и гробище ще го намерите. Ти ли си Илиан? Аз съм. Здравей. Здрасти. До сега задавал ли си въпроса, кои са твоите родители? Задавал съм много въпроси, отил съм в полицията, правил съм всякакви сили и съм отказал. Искаш ли да ги видиш? Много искам да ги видим, кои са, що са. Нали, мога са богати, мога са бедни, това мене няма да ме притеснява нищо, мога да ми помогнат. Мога са цигани, мога са българи, мога са евреи, мога са турци, мога са и всекакви. Да видим коя, очите и да ги видим, да пипне да ръжемте, така ти ли си майко, ти ли си та. Те това, не повервах, че някой ще дорече, твоите майки баща са живи. И гледам, то тресна. Болката отдавна минала. Това са вече 30 години. Аз не съм ги виждал до днеска. Не знам кой майчина милов каква. Ли и бащина ръка, как викат да те погали, да те почеша по косата. Нали? Това е така. Тежко е много. И виждавал съм го и по-много тежки работи. Историята е такава. Вярваш ли в държавата? Не. Не вярваш? Не. А на тези хора, които управляват нашата държава, какво искаш да им кажеш?
искам да се замислят много. Ако обичате, заповедайте в нас да имаме да пиеме по-на кафе. Това няма значение. Щом си в България, ти си българи. Няма цигани, няма турчина. Аз от деве казах. Всичко е равно. Ние сме под конституцията, сме равни. Няма. Бел няма, чир няма, кафяв няма. А за циганите, какво ти мнение? Специално за циганите? За циганското младсество, мнението ми е такова, че са хора добри. Аз съм работил само с цигани. Тука нагоре. Добри хора, да, нагоре. Добри хора са, не са лоши, не са такова. Викат, они крадат. Какво крадат? Они крадат от глад, не от злоба, не от нищо. Неговата майка черно облечела. Неговата майка черно обечела, сватба ке прави, сикьо ке жени, сикьо ке жени за Македония. Неко викат, ама то работи у гробището. Нищо лошо. Лошо да украднеш, лошо да изнасилиш, лошо да убиеш. Ама не е лошо да работиш у гробището, ти си и вадиш честно хляба. Ако ти издам някоя информация за твоето минало и разбереш, че ти си ром, как ще реагираш? Нищо лошо, това не е лошо. Това нищо лошо няма, какво? Нищо лошо няма. Що? Знаеш, че твоите родители са роми? Нищо лошо това няма. Що? В крайна сметка човек не може да си избере собствените родители. Това е така. Нищо лошо няма. Това... Сега разочарова ли се, когато разбра, че твоите родители са роми? Това нищо лошо няма. А, що да се разочаровам? Това е хубаво, това няма никакво значение. Българи, роми, няма значение. Те са родители за теб. Ти са родители за мен. Искам да ги видим кои са, що са. А? За какво мечтаеш, Илиана? Мечтаем да се оженим, да си създадем семейство. Самотата убива. Самотата убива. Самотата убива. След една седмица настъпи денят на истината. Денят, в който хора от една кръв ще се срещнат за първи път в живота. Красив и слънчев пролетен ден, който обещаваше да се случват много хубави неща. Джав те кидава мечаве. Я те лиса са на мечаве, се мислиш. Не мислиш, ще ме правя, но гъпто ли сосен. Следващия си ме. Твоето семейство чака. Искаш ли да ги видиш? Да. Хайде да видим, да ги видим. Значи ти си моят татко. Аз. Да. Седми. Това е майка ти, Илиана.
Мами родина, да оставим на тебе, мама. Мами, да. А по кое е родите? Това ти е братито, мама. Мама, още едно имаш, да. Къде ще да видим друг? Надявам. Мами, да. Аз съм ти най-голем брат. Най-големен брат. А той? Това ти е чича, мама. Аз съм твой чича. Ще си го видим или? Кого искаш да видим, брат? Брат, ще го видим. И, чух, че съм имал сестра. Иначе намерят мами. Искам да седна сега да си поговорим. Айде. Седи. Това брат, дай. Само тек, така се пита с дъжда. Аз за първ път в живота виждам моя кръв, мои близки, да видим. Отдавна съм вече, моите сълзи са изкапали отдавна. Да. Илиянчо, брат, ти много се прилича с тебе. И Гири, всички се приличате. Ще го видиме после. Да, бе, с Миникия много се приличате, мам. Сестричката се води на мен. Няма значение, важното, че... Че той беше тогава в казармата, кога аз съм дала тебе и твоята сестричка. Останал Гили, после пак се върнах под него и създах Богомилчо. Значи ти си помолила държавата да ме отгледа, защото не си е мала възможност. Доктора знае, да, не си... нали, неговото семейство, че е бедно. Да. А те знаят, че Гили съм го дала за доглеждане у кула. Той ми е обещал да си правиме три стени до баща му, да има къде да се пресвиеме. После ти се раждаш. Кога прийде да отивам казармата и така останало, че ти си останал там, докторите му го знаят, какво представляват неговото семейство и не ми дава да те взема там, Ангелов. Те ги знаят всичките, вика, го и още ви. Става въпрос за от тази болница, във Видинската? Да, във Видинска, мамо, във Видинска. И Ангелов вика, няма да вземеш детето тук, да мърда. И съм то стал там. И отивам да изпращам баща ти у казармата. Той вече заминал, ти си останал там. Аз оставам с твоите тетки, на неговите сестри, баща му. И всичките жени викат, войнишките, що си не вземеш децата, да си вземеш войнишки. А ти през това време била ли си разведена с него? Не, в момента били сме заедно. Кога станало това? Те им, докторите ги знаят, какво представляват там, бени са хората. Сега всички сме си бени, не сме богати никой сега. Това е така. Не може да ги обижаме. А къла богат. Отивам у Белоградчик да живем с Гили. Ти оставаш тука при доктора Ангелов, у болницата. После ми идва документи да те взема. Обаче майка ми не ще да взема много деца, що сме у една стая коридори и ние сме бедни били. Само Гили искат. Това ви поставям въпроса. Къде бехте вие 30 години? Защо майко ти мене ме фърли в кофта за бакук? Еми, що няма къде да те слагам да те чувам? Защо? Да ти изгледам. Ти не реши на тоя човек. Мода сега какъв. Защо не постави въпрос? Не дей остави това дете на улицата и не го фърви кофта за буклук. Дай да го отгледаме. Значи вие не сте имали никакво... Моята майка имала една стая коридор. Няма къде да ви съберем. Един на лево, един на десно. Що сте създали това семейство? Еми, питай него. Кога сака човек всичко може да направи. Маговори на явните деца. Думи, не е правило ти. Защо не си изчакала, защо не си казала, чакай, аз имам мъж, па да дойдеш, дай си ме подписа тука, да даваме тия деца, ние не сме способни да ги гледаме. Минало,
3-4 години. Да. Само 2 години съм бил в казармата. След това тя ме осъжда, отивам 6 месеца в затвора. Заради то. Излизам оттам, отивам в Рома. И директора с те. Изкърпахте, облекахте, всичко ново. И отивам при директора вътре. Питам го, това дете, иска да си го взема. Да, вика господина, обаче, вие сте изгубили вашите ми права. Това е верно, но обаче аз щеше да се подпишем, да минем чрез съд, да те взем. Обаче с кого да те взем? Сам, тя е женен. Дай и аз да се оженим, пък как излиза Господ с него. И аз съм декларъка. Оженвам се втори път, дето сега имам 4 деца. От втора жена. Абе, сте живи и здрави и гледай, и ищи ги давай на държавата. Ето това е държавата, държавата на това дете ще даде залък, на другото няма да даде и ще го удари. Така е. Така. А майката какво ще да прави? Случи врати, случи врати, случи врати ще даде. Верно ли? Да. Това е. А я, нали, казвам самата истината. Я съм се толкова напатил, они отгоре от парламента, ако речат, просто ще се изкриват на 100 градуса. Защо не благоволихте да дойдете да видите това дете? Умрело ли е? Живо ли е? На къде се на света се намира? В кой град? Кое село? Какви прегради съм прескачал? На къде съм одил? Къде съм учил? Гледам майката, дошла на свиждане и дава на това дете марципан. И аз стои гледам и само се облизам и викам. Моята майка къде ме родила, да не е жива на този свет. Е така съм поклинал 30 години. Я имам 7 болести, това е дарба от вазе, нали? Да, да. Аз се не съм. Няма да ми се съдиш, все съм проклинал. Някой ми е рекал, що си навело глава? Защото живота ми е, цял живот ми е бил черен. Обичам да отговорям открито, обичам да крием. Защото ако криеш, ще го оставиш за цял живот в гроба. Значи и горе-долу я историята вече ви фащам и на двамата. Оф, много има да разбереш. А, така. Нали? Трудности сте изпитали и вие. Ама сте били двама, а я съм бил цял живот един. И държавата командвала. Казва, ти така, от тази група, ти така, това нова. Одеве казах, ако дасклицата даде на тоя бомбонче на тебе, няма ти да ти удари два шамара или ти удари с една такава тяга. Така е било, майко, така. Аз мога да те гледам в момента, че си ми майка, ама я цял живот си бъдем сирач. За гръба ми пише отзаде 31 година. Цял живот си бъдем сирач. Вие сте се развеждали, сте се женили, сте се карали, не сте имали никакво разбирателство. Важното на този свет е разбирателството между хората, където създават семейство. Какво ще ни извири с тази китара? Който желаеш, Иляш. Ела, братко, да ме видиш. Ела, братко, да ме гледаш. Ела, братко, да ме видиш. Какъв брат съм аз. Ша-ла-ла-ла. Шай-ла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 -
Много ти харесвам. А майка само плаче. Она не мога ми се нарадва, като ме видя. Сънувала, че съм с мама. Сънувала, татко дойде. Но се събужда от самотата. Няма я мама, тука не Татенце мили, майчице моя, неща да вода сам в този свят. Татенце мили, майко, къде си, сам си рак останах. Татенце мили, майчице моя, неща да вода сам в този свят. Татенце мили, майко, къде си, сам си рак останах. Че, него е целият причина.
Здрасти. Да. Давам за си Илян. А? Това с Богомил. Илянчо, влези вътре, тети как не сте спи седи на почета. Аз сега на тебе, до тега не наплачеш. Мами да че муле! Слъси пяли гърба, не се хълаш. Оти се пяли, че ме разтери ме, мамер, че мамо, че гори се че. Зато я съм и майка, мамо. Не, ма те бъжда, мамо, да ме умрел за вас. Ява се. Илянчо, я не може вече да живем без тебе. Живял съм 31 година. Обещаваш, обещаваш и брат ми да се оздравея. Мама, ако си знал, че не си земан, нема, мама щеше да те дири, мамо. Мисля, че хората са те взимали, че ме застрелят, мамо. Я така знам, че са те взимали, бе, мамо. Я не съм знал, че ти тук си у Берговица, бе, майчино, бе. Мамо, бе. Обещаваш мама, да не плачеш, да оздравееш, брат ми. Я ако съм те мръзал, я не съм дошъл тука. Иначе, я сега да спим до тъна, мамо. Коя майка не? Цо се ти е гърна, горите? Вечера сте ли ме мъдър, мамо, разбръста ме, горите? Он ти чека да кажи гърна, че мамо, че? Мамо, бе! За коро пелотики. Баща ти, мамо, виновен за нас е, мамо, бе, мамино, дете за нас. Добре, майка, нема, обещава си ми да не плачеш. Имаш дете, болно, не го разплакай не. А Каначо, с тисто май барвали? Не. А? Къдяна ме, чаве. Ти няма да дъл, манги. Ти няма да дъл. Това ангел ли ме? Къде е чая? Ще идваш и на гости, Ляна? Да, да ще идвам. Да. Добре, брат ми, чао и оздравевай по-бързо и гледай майка. Ево, майко, всичко добро. Извинявай, ако нещо съм повидела. А, не, не, мамо, не, мамо. Обещава си нещо. Добре. И гледаш брат ми да оздравее. Добре, хай. До нас стискаме палци да намерим и сестра ми. Добре, добре. Чао. Айде, чао. Чао, чао. Здраве. Със здраве, мамо. Всичко добро. Този ден ще го запомни така, че открих най-после родителите си. Майката, бащата, бродочетките, бродочетите, брат ми, другия брат му желая да бърже да се оздравява и майката да се не тромози, да гледа другия син да оздравее бърже, желая здраве на цялото семейство и на всичките. На майката искам да ви кажа, че обичам и всичките ги обичам, брат ми, сестра ми, бродочетка ми. Целувам ги и искам да ви кажа, че още ни път, че ги обичам. На нова година може да дойдем да ги посетя, да намерите и сестра ми.